Моля, господин Георгио Георгандас, който е заместник-председател на гръцкия парламент, господин министър, господин Георгиос Хаджийосиф. Така. Господин Хаджийосиф е експерт на Коста Наварино, който в един регион, който нямаше нищо, какво е днес. Господин Александър Станос е изпълнителен директор на СЕТЕ, Асоциация на гръцките туристически предприятия. Госпожа Тоня Фусеки от Сойфайн, тя ще ни каже самата тя, и Елени Содирия, старши консултант, директор на конгресния туризъм, бих казал по-добре. Наша тема е туризма. Както каза и Тахиаос, не е важно само да говорите за туризма, но трябва и други неща. Μια ιστορία και θα σας απαντήσω. За важността на публичните връзки. Попитали Абрамович как си постигнал бивш комунист и сега си милиардер, какво си направил? И Абрамович казал следните страшни думи. Каква е разликата между една мишка, когато я виждаме, го гоним, изпращаме котки, неприятно ни е, и един един хамстер, което го имаме в къщи, обичаме го, храним го и разликата е следната. Хамстер е една мишка с пиар, с брандинг. С брандинг. Така, господин заместник председател, туризма. Да идваме ли тук? Нека поговорим с цифри. Туризъм в Гърция. 2002 и 2003. 11,523, 15%. Приносът в брутния вътрешен продукт, продукти за разлика между 23 и 22 година. Централна Македония. 11 и 13 през 23, 7 за Централна Македония, 5 и 6 и Македония и Тракия. Ние сме на половината на страната и това е в преките. Нямах други данни. Какво означава това? Че има още много път пред нас. Аз съм съгласен с първата ви забележка, защото много грешки са направени от предишните от нас. Но позволете ми да кажа, че туризмът не е само нощувките, не само хотелите, не е само таверните, много неща и други. Това са преките приходи, 30 плюс, както казват. Но какво можем да направим? От Централна Македония трябва ползата от туризма да бъде разпространена за предприятията в региона. Трябва към благата, които са свързани с
туристическия сектор, за да може и регионът да обикне туризма. Защото трябва. И как може да стане това? Един прост пример от Коста Наварино, да кажа техният пример. Знаете ли какво направи? Приложи политика да купува всички продукти за земеделски продукти само от региона. И това имаше такава възможност, разбира се. И това направи всички производители да подкрепят дейността на този туристически обект. И това може да стане и тук. И камерите могат да вземат една инициатива, да могат да благодарят и да поздравяват всички, които допринасят. И това, разбира се, е едно предложение за камерите. Направихме го с Министерството за селскостопанското развитие. Направихме следното. Субсидирахме някои програми повече тези предприятия и тези бизнесмени, които даваха своите производство в местните хотели или други. Много е важно, чух господин Тахяус, за да има инфраструктурни обекти. Но знаем, бюрокрацията в Гърция има още много време пред нас. Не може правителството да иска да направи един обект, но бюрокрацията и времето, което е необходимо, за да може да се реализира един обект, е много дълъг. И цялата процедура продължава години. И по този начин аз искам да кажа да можем да намалим срока за реализирането на някой. И всичко започва от частната инициатива. Днес имаме една изключителна частна инициатива, които държавата трябва да подкрепи. Не можем да говорим за туризъм в Северна Гърция и в Македония и Тракия, в Кавала и Серес, ако не държавата да подкрепи тези инициативи, които се извършват днес, които се организират, както днес този форум, и следващите ще имаме много по-добри дейности. Благодаря. Да. Και χωρίς κουδούνι. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Χατζιωσήφ, εσείς... Господин Хадзиосиф, вие сте в Коста Наворина от експертите, които бяхте от началото на изграждането и продължавате. Вашия модел не може механично да се прилага на други места. Има ли възможност районът тук, който вие видяхте? Аз съм тук, защото нямаше възможност да не съм тук. И причината за това са Никос Куртидис и Костандина. Аз се запознах преди 3 или 4 години. Бях дошли в предишния хотел Хилтон в Атина и аз бях впечатлен от тяхната визия, от тяхния патос. И след няколко дни дойдох в района, който аз бях подценил напълно, защото между 2008 за 2 години бях в Порто Карас и често ходех до Кавала и бях подценил много този район. Но когато дойдох тогава тук и бях гост на Никос Куртидис и на Костадина,
Аз видях един район, който мога да сравня с Тоскана. Ще ви покажа на кой паралел се намира. Тя е точно на Тоскана, на Сардиния, на Тоска Адмиралда. Така че вярвам, че могат да станат чудеса. Трябва да станат по правилния начин и в следващ стадий. И аз вярвам, че ще стане така. Аз познавам техните усилия. В следващата сесия ще бъде тук и една госпожа архитект, която проектира този обект. Аз съм подготвил 9 диапозитива от 51, за които разглеждахме с студенти от университета в Атина, от Пандио, от Академията на Пандио. Искаха да видят Коста на Варина. Аз отделих 9 диапозитива, значението на дестинацията е свързана с Коста Есмералда. Защото първата европейска успешна дестинация, която се разви, е в Северна Сардиния, един район, който е скалист с малки заливчета. 1960 година Ага Хан направи този комплекс. И това е, може би, най-скъпата дестинация днес в Европа. Виждате тук паралела, който свързва Офринио с Италия и Сардиния и на юг от Барселона. Това, което наричаме Северна Гърция, не е Северна Гърция, е Югоизточна Европа. Когато в Европа чуват Северна, а когато чуват, че Южна Европа, искат да пристигнат. Климатологичните условия показват, че тези региони са в по-добра позиция. Те са по-трудни в Крит, Кипър и Крит са на 36-я паралел и са с климат близък до Тунис и Либия. 37-я паралел е Коста на Варино, е Сицилия и малко на север от Либия. Аз наскоро бях в Крит и наскоро бях в Крит и за съжаление структурата е в много лошо състояние. Затова казвам, че има добри възможности и перспектива. Туризъм е голяма възможност, но голям капан за Гърция. Голяма възможност, защото всички видове от Airbnb, броя на леглата и дават голяма добавъчна стойност, която стига до 34% от брутния национален продукт. Тук колегата от СЕТЕ знае, че това са негови информация.
туризма с корабоплаването е почти 50% от нашия брутен национален продукт. Но за мен, който съм вече 42 години в този сектор, откривам и капана, който съществува. Не можем да продължим с начина, по който ние днес работим, ако не поставим ограничения за качество и устойчивост. От тези 34%, двама или трима от 10 работещите нямат приходи и за тях, но и за страната ни. Но това е и държавата да преконструира за това как ние се развиваме туристически. Казахме за Юго-Източна Европа, но тук, ако видим вертикалната връзка, която преминава през Адриатическо море, от север от Финландия до тук, което е в дясно от тази ос, е изток. Каквото е наляво е запад. В дясно от Италия живеят 6 милиарда, а наляво са 2 милиарда брой жители. Написана една книга от един американец на Каплан, която е отмъщението на историята. В тази книга, която започва преди 3000 години от Китай и пристига в 2000-та година до Америка и пак се връща към изтока. Това са географските промени и трябва също да ги отчитаме за планирането на бъдещето, за това, че има такива промени, че ще има, след тези промени ще има нови полюси и нови равновесия. Казано е също, че това е Европа и синьото около нея, а с жълтото е Великобритания, която вече не е член на Европейския съюз. Но това е така наречената голяма Гърция. Гърция и географски е голяма страна. С богатството от морето е много по-голямо за бъдещето на човечеството. Естествено, това са в компетенциите на правителствата, как ще се възползваме от това богатство. Това е шелфа на Гърция. Това е както е на картата на Европейския съюз. Ние все още нашето право не сме го реализирали. Така че не казвам, че нашия народ е много голям, с много голямо културно наследство и с много други добри дадености. На тази карта е една голяма цифра. Гърция има 1/3 от средиземноморския бряг на Европа. Тъй като много неща се говори за тези 20 800 километра брегова линия.
мисля, че тази цифра я изчерпах от Википедия. Но това е 1/3 от средиземноморската брегова линия. Това означава, че лесно могат да пристигнат до 50-60 милиона. Но това означава, че нашата инфраструктура ще бъде много добра, но въпреки направеното през последните години, тя е по-малко от 50% от това, което е необходимо за държавата. От колежката, която говори за хидропланите, разказа много интересната ситуация. Аз бях свидетел на първия хидроплан, който пристигна в Гърция 2006 година от Канада. Тогава бях в Порто Карасио и на него пристигна господин Хаджиосиф. Ще ви взема думата, моля ви. От 2006 до днес няма нови хидроплани, пристигания на хидроплани. Това е свързано с държавата, с частния сектор. Близостта е ясно какво представлява една дестинация, подобряване качеството на живот на жителите, подобряване на инфраструктурата, международно представяне, заетостта, увеличаване на туристическия период. В цяла Гърция ние сме прекалили. На първо място е Крит, който от 40 години има туристически период 5 или 6 месечен. След този период заминаваха за Европа или за Америка и за един месец преди открият следващия сезон подготвяха сезона и това се повтаряше непрекъснато. Гърция географски на 37-я паралел може да работи 12 месеца. В Мала Азия от Бодрум до Анталия, Аликарнасос и Аталия има 200 хотела, 40 голф игрища, 1500 тенис игрища и голям брой футболни игрища. Там от ноември до април гостуват 3500 отбори от тези спортове. Голям е прихода за Южна Мала Азия. В Европа я наричат Турция, но това е Мала Азия. В Крит има само едно голф игрище и бъдещето е 12-месечния период. Не може да става една инвестиция от 30 до 50 милиона и работа само 6 месеца. Това означава, че инвестицията е 60 милиона. Това е голяма грешка. Трябва да стане по-правилно нашето развитие в полза на жителите и на производителите. И ще се спра върху това, което каза и министра.
Тогава бях в Коста Наварина. Сега съм в Атина за Хилтон. Да, действително ползвахме всички земеделски продукти от района на Коста Наварина. Те получиха всички кодови номера и ползвахме колкото е възможно по-голям брой. Те също печелиха от това без посредници. Това, което беше хубаво за района, бях наети на работа жители от района. Това започна от 2008 година, когато събирахме сивита. Дойдоха и от хора от Австралия, от Южна Африка, гърци, живеещи в Австралия и Южна Африка. Така че има практика как това може да стане в бъдеще. Благодаря. Господин Танос има думата от Асоциация на гръцките туристически предприятия. Преди 8 години аз бях в този регион, заедно с госпожа Перистери, която тогава тя почука вратата на областния управител господин Дзидзикоста, за да започне в Амфиполската гробница своята работа. Не може да се случи един такъв форум, такова значение в този регион, защото искам да поздравя господин Кортидис, всички хора, за които помогнаха, за да бъдем всички хора днес тук. Туризмът, много казахте, не само дава 30% в брутния национален продукт, но дава и една екстравертност, която позволява приносът на туризма е много повече в областта на икономиката. И то е свързано с селскостопанската дейност, с преработката и други отрасли, които работят за успеха на туризма. Сезонността, както каза и господин Хаджи Йосиф, може да бъде три цифри. 5 области за 5 месеца от 12 месеца се влиза 90% от приходите в страната. Затова, когато ние говорим за хипертуризъм, ние в СЕТЕ, в нашата асоциация, ние говорим само за едно събиране на много туристи, но това означава една интерпретация на това явление. И ни говорихме за развитието на около Амфиполи, от гробницата, но от Тасос до Солун, даже и атонската част на Халкидика, и той е част, още в момента се развива, защото вече имаме и нова програма за туризъм и трябва да бъде в програмата на това правителство. И вече е в преговори с съответните. Е нещо, което ще може да помогне за устойчивостта. И това е една дума, която много се използва, но е много важно. Ако не запазим конкурентоспособността, защото туристическото развитие няма успех
предишните години то беше нещо търсенето. Ако не запазим, аз бих искал, казва журналиста, вчера като се поразходих в Офриньо, много ми направи впечатление явлението, че нямаше паркинг. Много коли и малко да бъдат по-прибрани, по-функционални да бъдат местата. Във всички туристически има DMOs. Това означава, че трябва да има организация за управление на местното развитие. Сега вече говорим за управление на туристите. Разбира се, то е свързано с успешни услуги. Защото Душ Антон Грейн, казваме, тук са преминали Александър Велики, от тук започна към Малазия, както и стъпките на апостол Павел. Тук е свързано с религиозен туризъм. Всичко тези неща са много хубаво, но всичко, което ще продължи по-нататък, това са хората. Защото трябва да има необходимите хора, които да се справят с това нещо. Госпожа Тоня Фусеки от Софайн. Това е фирма брандинг и комуникации. В тази рамка ние правим брандинг на фирми, на хотели, комуникации. Искам да поздравя господин Кортидис Груп, госпожа Костандина Димитрова, община Амфиполис за тази инициатива и познавам, че го организирахте и за много кратък срок и сте организирали перфектно. Надявам се тази традиция, да стане традиция тази среща и да бъдете пример за цяла Гърция. Ние правим брандинг. Ако ви дадат региона да направите брандинг, какво бихте направили? Ние правим брандинг в цял свят. Така бяхме поканени и от господин Кортидис за големия проект. И видяхме и логото. Действително, автентичността на региона беше най-важното и което беше впечатляващо. Също така природните красоти, историята и културното наследство действително събуди много неща у мен с тази култура и с тази история и тази и визията на Кортидис Груп, която върши чудеса, ни даде и на нас интереса да създадем проекта. Видяхме диаманта на региона, който все още не е открит и считаме, че трябва да бъде осветен и да създадем дестинация. Както каза и заместник министър, трябва да изградим един мит за тази дестинация от красотата, културното наследство, историята, Александър Велики, винарните, религиозния туризъм и прочие. Много неща може да даде този регион. История, които знаете, че тук
много имена на градовете са от щика на на Александър Велики. Този район също е защитен и от ЮНЕСКО, тъй като тук са преминали много култури и други, и различни нации. Искахме да засилим тази картина, да изготвим един разказ и за хотела, но и за мястото. Това е с двустранна връзка. Кога ще бъде първата кампания на вашия... Това ще направи брандинга и дестинацията. Този проект сигурно ще помогне на региона, ще стане по-привлекателен и за инвестиции, но и за посетители. Благодаря. Госпожа Елени Сотирио е директор на конгресния туризъм. И не само за това, да. Първо искам да благодаря за поканата и всичко беше много интересно, което чухме до тук. В Солун на единия офис, а другия в Атина, или привличане на конгреси, защото конгрес е една дейност, която е много добре призната и има най-много по-голяма резултатност. Но има и други дейности и други мероприятия или пък професионални пътувания. И всички големи мероприятия, които се организират. Има два офиса. Нашият офис в Солун е свързан с областта на Централна Македония, защото региона, който конгресите, които се произвеждат, може да допринесе по свой начин към региона. Това е около Солун, цялата област, която е на 1 час разстояние. Може за 1 час човек да обиколи този регион, да извърши професионално пътуване или друго. Това, което искам да допринеса за разговора, който бе представен, и особено професионалните пътувания допринасят, както и пътуванията на професионалисти. И искам да кажа, че тук нашият регион има всички характерни особености, които могат да помогнат да се разшири над море и слънце. Над тези две явления. Ние се намираме между две летища. 1 час на разстояние от летище не е голямо. Така и в Милано, и в Лондон. Има много добра хотелска база в този регион и може пак да се... Има други дейности в региона, археологическите ценности, музеите, които могат да бъдат подпомогнати, да се развие в един привлекателен туристически регион. И това е времето, когато трябва да се вземе предвид всичко това, за да може да даде една друга оценка не само пътуванията на лекари. Аз казвам, за да може да бъде организиран един конгрес, освен залата, хотелите, суитите и така нататък.
И трябва и наоколо да има и други дейности. Разбира се, всички това, което казвате, така в някои други страни са много по-добре развити. Но разликата е в други дейности, които може да предложи на присъстващите на един конгрес. Организаторите търсят други региони, за да могат да предложат на посетителите и понеже през последните години в едни и същи страни, едни и същи градове посещават за конгреси и така нататък, по-интересно е на нещо друго, на други места. И опитът е много важно да дадем един изключителен опит, който може да предложи конкретен регион. Благодаря. Така. Позволете ми да получите το βραβείο θα απονείμει ο Διευθύνων Σύμβουλος Τουρισμού του Ομίλου Κουρτίδη, ο κύριος Κάρολος Σεχάμπ. Господин Карлос Сехап е директор в отдел туризъм в груп Куртидис. Και μία αναμνηστική φωτογραφία. И обичайната снимка. Ευχαριστούμε πολύ τον Αντιπρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Γιοργαντά. Ευχαριστούμε πολύ. Μόλις έφτασε από την Αμερική και ήρθε κατευθείαν. Господин Георгандас току-що пристигна от Америка и направо дойде на форума. Благодарим на всички. Сега господин Атанасиос Елис е един чудесен журналист. Познавате го? Освен, че сме работили заедно, той е координатор на следващата сесия. Много години живя в Америка и познава много добре американците. И който е шеф и на английското издание на вестник Кафемерини. Той ще говори за инвестиции на американци от гръцки происход в региона. Аз ще бъда накратко. Аз живях по-голямата част от живота си. Още живея в Вашингтон и пристигнах преди няколко дена. Аз не съм се занимавал с други въпроси, освен политиката на Гърция към Америка, Америка към Гърция. Но, понеже гърците от американци от гръцки происход винаги са бизнесмени, повечето, и ще споделя някои мисли с тях. За да се доближи някой до тях, трябва да ги познава, защото личният контакт е много важен, което улеснява цялата процедура. Продуктът се предлага само по себе си, Амфиполис също, географията, картите, които видяхме преди, колко малки са разстоянията от тук до балканските столици. И ние ги ползваме много често това нещо в сравнение с Турция. Ние сме малка страна, 10 милиони, но ние сме изход към Балканите. Но ние сме място, където може да се инвестира.
Така, американците от гръцки происход, за съжаление, няма да дойдат в страната си да инвестират. Те ще дойдат само за да спечелят. И за това много пъти казваме, защо не инвестират гърците от американски происход, американците от гръцки происход. Защо да дойде тук? Няма да дойде, за да даде някаква добрина тук. Той повечето ще го направи, за да спечели. Може да помогне в някоя болница или нещо друго, но до там. Нещо, което казваме, че ние сме страна с много данъци, но когато аз говоря с хора от тази среда, не ги интересува, така разбира се, всички бизнесмени не искат данъци, но важното антистимул е промените, които има в данъчната политика, и много пъти съм чувал хора с много милиони, които боравят, казват не 2 или 3% повече данък, но повече, ако е 3% повече от това, което искам, аз бих го третирал. Но това не мога да третирам, и това го срещат чужденците. Това е промените не само за данъчната политика. Започва един инвестиции и след втората, третата година или пък с задна дата може би е хубаво, но изведнъж трябва да смени данъчните си постъпления, които трябва да даде към държавата. Тук е свързано и с съвременното правителство. Това го правят всички политици. Ако всички искат да спечелят изборите и искат да спечелят и инвеститорите, и това съм го виждал и на други места, че представят своето правителство, че ние сме правителството, което ще се погрижим за инвестициите, за да инвеститор не го интересува идеологията. Най-доброто нещо за днешното правителство, което аз живях, когато го чух лично. Чух ще. И след това аз им обясних, че инвеститорът, ако чуе от един политик, който днес е на правителство, ако дойде друг, не знам какво ще стане, няма да дойде да инвестира. Така че ще загубиш ти, което си днешно правителство. Това, което можеш да направиш, и която и да правителство или в местното самоуправление, или на правителство, не се безпокой, страната върви правилно, даже и говориш правилно за политически антагонист, все пак ще имаш право, защото ще те чуе инвеститора и може да дойде, но той ще ти повярва, че ако днес печелиш или другият спечели, пак ще може да спечели. Като идея би било много полезно в други случаи ако можете да привлечете хора по време на конгреси,
е много добре. Това може да... Така много хора идват за Кипър. Така, кипърците идват за Акропола. Или пък американци от гръцки произход идват за Хепанс. Но ако може да ги поканите и отворите вратата, това остава. Ще дойдат отново, те ще споделят с други и ще дойдат и други. С всички туристи става така. Но аз имат така, едно чувство към всеки регион, както и техните деца. Искат да свържат регионите, които е интересно за културата, за техните деца да научат културата, така че може да се организират конгреси или пък свързани спортни дейности, дейности, които да пристигат билото студенти или деца. В Атина бях преди известно време, 100 деца бяха, които свършваха обучението си. Освен, че искат отново да посетят, те ще кажат и на своите приятели американци да дойдат заедно с тях тук, но гръцките деца, които живеят в Америка, ще дойдат. Пак ще дойдат. Не е трудно това нещо. Просто се изисква програмиране на всичко това нещо. Чух, че в Ню Йорк също сте имали контакти. Американците много държат на личните контакти. Хубави са слайдовете, книгите, електронната реклама, но личният контакт е много важно. И аз го казвам това за американците и особено за американците от гръцки произход, които имат чувства към Гърция. Било то от груп Кортидис или от други, от кметове или други. Така, тук чух, че кметствата се сътрудничат, камерите се сътрудничат. Да съществува една процедура, която редовно време, една малка група в Ню Йорк и не само, и в Чикаго също има богата дейност. Един от надейните от диаспората е от Чикаго, който всяка година идва организирано с американци, защото Америка не е само Ню Йорк, но има и други региони. Или годишно, или по-често групи от 2-3 души, които познават хората там, да се срещат с тях, да контактуват лично ниво. Разбира се, много пъти говорим с най-добрите думи за диаспората, но не са всички отлични бизнесмени. Много пъти те упражняват натиск към някои политици, без да могат, просто знаят механизмите и така нататък. Така че не трябва да украсяваме с най-добрите характеристики американците от гръцки произход. Повечето от тях и повечето и от средната класа бизнесмени не желаят. Така знаех един случай, на който му бе поискан да се включи в една програма, но той накрая се отказа, защото видя, че не е ясна цялата процедура и чиста. Така че трябва да има стимули, необходими лични контакти. Той е бизнесмен, разбира се, не е ангел, но нашата
за някои нелоялни действия, особено за някои американци от гръцки происход, не би било в положителна страна. Бих искал да кажа и други неща, но мисля, че ви помогнах. Нека преминем към последната сесия. Господин Елис, благодарим ви много. Преди няколко години тези инвестиции да се чуе, че има такава инвестиция, е като анекдот. Но днес е вече действителност, защото има положителни неща, които могат да привлекат. Тук има голямо предимство, защото сега се развива и сега е въпросът да се развива. Много ви благодарим. Бих искала от заместник председателя да предложи и дара на фирмата